Какво вика мацката? Спешно ми дай 1 милионер. Дойде пролетта и започнаха да питат за милионерите. Но днес ще си говорим за други неща. А именно 3 неща, които жената прави и губи своята стойност. Не съм се появявала през този месец, затова реших така един кратък, незаплануван ефир да направя. Сърчица е от мене. Здравейте на всички, здравейте. В месеца на любовта и аз съм с червено. Момичета, прекрасни момчета на тази страница, как сте? Не съм ви виждала много време, не съм се появявала и за новият месец. Нека да си го благословим да е на здраве. Най-вече за здраве го благославяме, за любов, затова съм с червено, код червено. Такъв е и новият мастер-клас, който ще направя, код любов, как да се превърнете от удобна в любима жена. И разбира се, искам днес да поговорим за тези несъзнателни неща, които вие правите. Вие не го правите, защото така нарочно го правите. Вие го правите с риск да не изгубите човека до себе си. Хайде да му угодите, хайде да се нагласите според него. Благодаря ви. Хубавата новина е поне, че имаме коментари. Ако имате въпроси, задавайте ги. Не съм отдавна пускала този формат въпроси и отговори. С радост ще се радвам да ви отговоря с удоволствие по-скоро, ще се радвам да отговоря на вашите въпроси. И така, на нашата поща, Галина Консултс, както и на страницата ни, пристигат много съобщения от жените за рестарт. Все още, втори месец ли вече, това е бум, който държи така класациите в социалните медии и поради големият интерес, поради моят имен ден, който аз празнувам на Гергьовден, поради красивият Гергьовденски празник. Казали са хората Велик ден, хубави празници, Гергьовден още по-хубав празник. Затова до краят до 9 май, айде до 10 май, да не бъдем лоши, да закръгляме, до 10 май ви давам шанс да си вземете рестарт. Как да се превърнете в 5 стъпки в единствената жена за мъжа, да бъдете ценна, да бъдете единствената, която неговите очи да виждат. Това се случва в нашия мастер-клас Рестарт. Той не е безплатен, затова само като напишете Рестарт, не очаквайте аз да ви изпратя тези 5 стъпки. Моят екип ще ви изпрати линк, където е събитието след направено плащане. Какви са обаче тези 3 неща, които вие правите и наложиха това да се появя аз през този красив пролетен месец? Това е един от любимите ми месеци. Аз обичам всички месеци в годината, но тъй като съм родена декември в студеното, обичам когато природата се събужда и мирише на зелено, на красиво. На мен ми е много готино. Така, първо, момичета, искам да ви разкажа една моя, в смисъл малко за себе си да ви разкажа. Когато аз се запознавам с някой или хората, които ме познават, ме запознават с някой или отиват някъде, те казват: Галина, това не е за теб. Той не е твоят тип. Това не е за теб. Защо хората говорят така за мен? Защото аз съм поставила своите изисквания, условия и стандарти. И те много добре знаят, че отивайки на дадено място, на мен там няма да ми хареса. Отивайки на дадена екскурзия, примерно с приятелки, на теб там няма да ти хареса. Отивайки в някой нов магазин, който са отворили, там не е за теб. Няма твой стил там. Тоест няма моя стил. Те знаят какъв е моят стил. Това го знаят както и мъжете, така и жените. Това го знаят и познатите, и непознатите. Но защо е така? Забелязала съм грешка номер 1, или по-скоро това обстоятелство номер 1, което ви кара да губите своята стойност, е да се оправдавате за своите желания и за своите стандарти. Искате нещо и търсите оправдание, за да го поискате това нещо. Момичета, това ще е радар. Ако мъжът каже: но как, ти се искаш нещо, този мъж най-вероятно не е статусен мъж, не е вашият мъж и няма да ви го даде каквото и да направите. Разбира се, ние можем да го докараме през 5 стъпки, но там трябва да поставите своите условия. А ако вие се оправдавате, че желаете нещо, че имате желания, че искате нещо да ви се купи, дори и това да е материално нещо, така: не, ама аз не съм меркантилна, ама аз не съм за парите. Ама кажете си го: аз пък обичам цветя, аз обичам да ми подаряват подаръци, аз обичам да получавам от мъжете. Какво лошо има в това? Аз не разбирам. Какво лошо има в това? Това, разбира се, ще издразни хората, мъжете, които не искат да носят отговорност, и жените или мъжете, които се припознават в това. Тези, които се припознават, ще кажат: тя е за парите, ми дава ти, ако ходиш с беден мъж, пак тогава за какво си?
Тогава значи не цениш себе си. Направих един такъв рилс. Ако си с богат мъж, за парите. Ако си с беден мъж, ясно не цениш себе си. Здравей, Диана, радвам се да те видя. Ако ходиш на козметични процедури, кифла си. Ако не ходиш, ти си такава запусната лелка. Ако ходиш в ярки цветове, внимание търсиш. Ако ходиш в по-семпли цветове, скучна лелка, запустяла лелка. Винаги ще казват нещо. Важното е обаче вие да не се оправдавате и да не се страхувате и да не се срамувате, когато поставяте своите желания. Не дейте да се оправдавате. Може би искам прекалено много от теб, то аз по принцип не съм такава, ама така да искам това нещо. Просто си го кажете, бе, момичета, но не го казвайте по простият начин. Искам това, това, това и това. А озвучавайте своите желания. Толкова много би ми се искало да вкуся, например, да опитам мексиканската кухня, което не означава директно давай билетите и да летим за Мексико, нали така? Важното е да сте мъдри, а не по глупавия начин. Искам това, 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 това. Но първото нещо, спирате да се оправдавате за своите желания. Защото мъжът, когато вие нищо не искате, той започва да свиква и вие ставате удобна. А от удобните какво? От удобните те си тръгват и се намират любовници. Вие си стоите там, стоите си, нищо не искате. Тя другата всичко ще иска и ще даде. И даже съм виждала много такива случаи, в които даже и брак им предлага. Тя го търпяла там 10-15 години, на третия месец, след като са разделени, той намерил друга и даже и предложил брак. Нима живота е честен. Ами искайте, тя казва, нима живота е честен. Ами искайте. Така, второто нещо, за което се чувствате виновни, е, че искате повече внимание. Искам повече от твоето време, искам повече от твоето внимание. Това вече е яснота. Но как да го кажете? Разбира се, не по този начин. Би ми било много приятно, ако въпреки, че ти си много заед, намираш време и за мен. Или готов вариант. Много ми е приятно, въпреки твоята заетост, ти да намираш време за мен. Тук той разбира, че срещу него няма една глупава жена, която му казва, че винаги се прибираш по едно и също време, че винаги закъсняваш. Разбирате ли? По този начин, винаги това, това е обвинение. А кой иска да бъде обвиняван? Никой не иска да бъде обвиняван. Затова вие го кажете по мъдрият начин. Толкова ми е приятно, когато намираш време за мен в твоето забързано ежедневие. Извинявайте много, но всичките стоим с телефоните 24/7, ако щете. И той, ако няма една минута, за да ви напише едно съобщение или да ви каже здравей, скъпа, как си, обядва ли? Ако не си, да обядваме, да ти изпратя нещо. Това е грижа, това е загриженост. Не се чувствайте виновни да поискате от неговото време или вие да попитате нещо подобно. Защото когато момичета, вие не изисквате нищо, той започва да се съмнява. Какво с вас не е наред? Какво има на нея? Защо тя не иска нищо? Значи, тя не е класна жена, значи тя не е статусна жена. И не бъркайте нещата. Класните и статусните жени, те също имат желания и техните желания са закон за мъжете. Но разбира се, не за всичките мъже. Слабите мъже това нещо не го харесват. Но ние не гледаме и към такива мъже. И номер 3, стъпката номер 3, това, за което аз виждам, имам много богати клиентки. Имам изключително богати жени и мъже в моето обкръжение и виждам как жените намаляват своите стандарти само и само да не изгубят мъжа. И аз и казвам, скъпа, това вече означава, че ти губиш своята стойност и ценност, когато се намаляваш под него, когато се смаляваш. Добре, ти си израснала, ти си имаш свой собствен бизнес, ти си независима жена. Това не означава, че той не трябва да ти подарява подаръци. Това не означава, че той не трябва да те изненадва. Това не означава, че той не трябва да полага усилия за тебе. Затова не дейте да понижавате своите стандарти. Не дейте да се страхувате, срамувате и оправдавате за своите желания и не се чувствайте виновни, когато искате от мъжът малко повече от неговото време, малко повече от неговото внимание. Когато вие правите това нещо, вие не просто губите мъжът, вие губите и своята ценност, и своята стойност, която сте имали първоначално в очите на мъжът. Добър вечер, Поля, здравей на теб. И вместо да си мислите, то аз така сега ще го адаптирам към мене, вие по този начин, вие го отдалечавате.
100% вие го отдалечавате. И това, с което започнах. Всички около мен знаят, че аз имам високи изисквания. Дори когато отида в фитнеса с мой приятел вчера, онеде пак се шегувахме и той каза, помниш ли, твоята фейн група има жени, има и Галина Георгиева, което означава, че тези мъже усещат, осъзнават, че аз имам високи стандарти. И аз по никой начин не се срамувам, не се оправдавам, не съм виновна за това, че обичам да живея по този начин. Това е филтър. Не може да приемате всичко. Но не приемайте по-малко, отколкото заслужавате. Момичета, тези 5 стъпки, за които аз говоря в Рестарт, промениха живота на толкова много жени, че трети месец те казват и питат, може ли още малко да удължите Рестарта? Може, удължаваме го, но пак казвам, както в началото, до 10 май ви даваме тази възможност и той не е безплатен. В тези 5 стъпки аз ви казвам как да заявите себе си без страх, без срам, не без срам, мен ме е срам, как да кажа, мен ме е срам, мен много ме е срам. Като тебе много те е срам, ще дойде някоя друга, която няма да я е срам и тя ще попита, а може ли да ми даваш повече време? Може ли да прекарваш с мен повече време? Обикновено елементарно нещо. И ако вие не питате, отговора винаги ще е не. В тези 5 стъпки аз ви давам точно как да го направите без страх, че ще се изложите, без страх, че ще го изгубите, без страх, че той ще каже, гледай я тя, не изстига какво й давам. Да, не ми стига, искам още, искам повече. Не забравяме за Гала Дали. Нали? На Салвадор Дали, жена му, която му каза, стига си правил тези глупави изложби, пари не трябват, пари. 3 дни ще стоиш тук и ще измислиш каква картина да нарисуваш. Трябват ни пари. Точка. И знаете ли какво казва Салвадор Дали? Казва, Боже, моята Гала, колко е прекрасна като се ядоса. Нито един статусен мъж няма да каже, тая е ненормална, тая е луда, а ще каже, тук трябва да се постарая да я впечатля, да съм винаги едни гърди напред. Мъжката борба за вас е това, което мотивира мъжете. То му дава допамин, то му дава тестостерон, то му дава победата. А вие като сте вечно достъпни такива, като си криете желанието ми, мен много ме е страх да не ме помисли за меркантилна, мен много ме е срам да му кажа, че имам нужда от повече внимание, от повече грижа, мен много ме е страх той да не избяга, да не ме изостави, да не си помисли, че аз съм меркантилна, ма нека да си мисли каквото иска, иначе ставате удобници, а на удобниците им се появяват любовници на мъжете, да го знаете това нещо. Така че, момичета, ако искате по-дълбоко да поработим с вашите неща, да навлезем навътре дълбоко в психологията, защото понякога това са модели, които идват от детството, от вашите родители. Например, много родители в жените, които виждам, са им казвали ниско долу, не дай да искаш много неща, ти трябва да търпиш така, ти си го избра, ти си го търпи. Ама моля ви се, ние в кой век живееме? Това е дълбоко средновековие, дори и там вече не е така. Ние не живеем и в джунглата, той да дойде, да се съвокуплявате, да се възползва от вас, след това да изчезне. Ние не живеем в джунглата, това го правят животните. Разбира се, че ще имате изисквания, разбира се, че ще имате критерии, разбира се, че ще имате желания. А как да ги сбъднете и как да ги поставите по правилният начин? 5 стъпки, Рестарт, как да върнем интересът на мъжа до 10 май. След това започваме с код любов. И именно от удобна жена, как да се превърнете в любима жена. Пак там ще има стъпки, обичате стъпките, обичате практиките. Приготвила съм ви много такива приятни неща и пак един приятен час. Просто не сме уточнили с екипа още датата, защото пътувам, имам доста ангажименти и да не забравя, виждаш ли, не ме подсещаш. На промоция са частните, личните консултации с мен и до 10 май. Възползвайте се от този мартенски така промоционален проект, продукт, пакет, ако мога така да се, хубава дума пакет, да се изразява, защото, момичета, колкото повече се срещам с вас, толкова повече виждам, че вие сте прекрасни, вие сте красиви, но само това не стига. Както една моя приятелка ми каза, Галина, спешно ми намери един милионер. И аз си казах, добре, няма проблем, но ти ще трябва да поработиш. И, момичета,
както в залата казвам, ако искате да носите високи токчета и да имате красиви крака на високи токчета, първо трябва да се потрудите в залата с маратонки. Това ви казвам и тук. Ако искате да имате богат мъж до себе си, ако искате да имате статусен мъж, с който за нищо да не мислите и просто да живеете с наслада в живота, първо трябва да поработите психологически със себе си. И само да смените външния вид нищо не означава. И само да смените цветът на ногтите и косата нищо не означава. Това не е промяна, това не е трансформация. Трансформацията е вътре във вас. Заедно с мен аз мога и гарантирам на всяка една от вас, която е работила с мен, тук не знам пишат ли, не пишат ли момичетата, но всяка една промени живота си. Имаше жени, които просто не виждаха път в живота, разбирате ли? Просто не виждаха път в живота. И в момента се радват на щастливи, хармонични отношения с любимият мъж, който буквално ги гледа в очите. Ако искате и вие това, вземете си лична консултация с мен заради Георгиевденските празници, защото и аз тогава имам имен ден, моята дъщеря Гергана, имаме двоен празник, троен празник, тя е родена на Георгиевден. Именно заради това аз ви давам с пълния шеп и вие просто само вземете. Затова съм сложила цена, колкото да има някаква символична сума. И така, нека този месец да е на любов, нека да е на късмет, нека да е благословен. Отваряме ръцете, повтаряте след мен. Този месец всички врати и пътища за мен са отворени. Дошло е моето време да бъде така. Затваряме ръчичките, благодарим, разтърпваме енергията, потупваме буските и аз ви припомням, до 10 май имате още малко реверанс от моя страна, да си вземете, да си закупите по-скоро записът на Рестарт 5 стъпки, как да върнете интереса на мъжа. След това ще ви кажа допълнително, ще се включа, сега вече мога да се появявам тук съм, нямам чак толкова ангажименти. Продължаваме с код Любов. Как от удобна да се превърнете в любима жена. Това е от мен. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги на нашата поща. С удоволствие ще ви отговоря и с удоволствие ще работим заедно. Вземете си лична консултация, ако искате по-надълбоко да видя какъв е вашият проблем и да го елиминираме, защото всяка жена, аз вярвам, че всяка жена заслужава и трябва да живее в любов, изобилие, уважение и да бъде ценена от нейният любим мъж. До скоро!